И здравейте хора! Аз съм Венцидон 123 и днес правим първи епизод в канала на Setup Wars. Първи епизод. Ако искате да оценявам и вашите сетъпи, ще оставя линк долу в описанието към инстаграма ми. Фолвате ме, пращате ми сетъпа, пишете каква е периферията и ви оценявам сетъпите. Така, ще започнем с моят сетъп, който ще оставя на вас в коментарите да го оцените, защото аз, моя сетъп. Така, това е цяло с линка сетъпа. Използвам PlayStation 4 Pro и имам монитор 165 Hz с кросхер на AOC, извит екран 24 инча. Клавиатурата ми е на Lightshark Ronin 60%, много хубава клавиатура, много съм доволен от нея за парите си. Мишката ми е на Trust Honeycomb, също добра мишка, нямам забележки. Имам червен PS4 джойстик. Имам голям мауспад на Canyon Gaming от серията на You Can Win. И това е от моят сетъп. И здравейте хора, сега това е вторият сетъп за днес, който вече ще го оценим. Това е сетъпът на Даниел. Той е мой приятел и да, използва PS5, по-добре от мене. Има монитор 100 Hz на LG, не знам колко инча. Има клавиатура на Red Dragon с червени свичове 100%. Но те съветвам да я почистиш малко, защото има малко прах. Мишката му е на Razer D-Tather V3 и има някакъв пад на PUBG, мисля, че е това. Да, и съветвам те за този сетъп да си вземеш голям мауспад. Това ще ти дигне много сетъпа и да си поизчистиш малко клавиатурата. Иначе 7 от 10. Нека преминаваме към следващия сетъп. И сега хора, това е финалният сетъп за днес. Съжалявам, че нямам толкова много сетъпи, но това ми е първи епизод и ще чакам от вас да изпратите сетъпа на инстаграмът ми, който ще го има долу в описанието, пак казвам. И не забравяйте да оцените моят сетъп в коментарите. Така, това е на сетъпа на Йордан, който разполага с PS5 нормален, с стикер на Razer. Има инстанция за зареждане за джойстици. Този сетъп няма мишка и клавиатура, но няма нищо. Има слушалки на PlayStation Pulse 3D, като не знам дали са хубави тия слушалки, но изглеждат много удобни. Поне изглеждат. Има PS5 черен джойстик, който го е направил да свети Rainbow. Много добре, найс. И това е цялостна снимка на сетъпа. Има някакъв телевизор на Philips, който не ми е написал колко инча е, но да. Този сетъп ще го оценим може би 5,5 от 10, защото няма толкова неща, но поне са хубави. И така хора, това беше за днес от мен.